Здравейте! Аз съм Дана и съм на 18 години, а това е първият епизод на моят подкаст Душевен кадър. Вероятно повечето това ще ме попитат как съм решила да направя подкаст, ами сега ще ви отговоря. Идеята ми дойде съвсем неочаквано, не беше планувано, просто аз съм човек, който слуша и следи адски много подкасти и реших, че това, което аз мога да кажа, също би било интересно за гледане и може би така дойде като цяло и идеята. Моят подкаст няма да бъде съсредоточен изцяло върху една тема, понеже аз съм Зодия Водолей и съм адски хаотична, харесвам много неща, занимавам се с много работи и през годините не съм намерила едно нещо, към което да си кажа, да, това ще, само това ще правя, само това ще се занимавам. Не съм такъв човек. Обичам постоянно да експериментирам и да изпробвам нови неща. Подкастът е едно от тези нови неща в живота ми. Като за начало ще започна с това, че аз обичам да пиша стихотворения, обичам да пиша поеми, обичам да рисувам и в ежедневието се занимавам с доста интересни неща. Зодия Водолей съм и това е въздушна зодия. Като цяло съм и доста вятърничав човек. Не мога да кажа, че съм безотговорна, но просто не съм подредена. Аз съм постоянен хаос. По-скоро аз съм дефиницията на думата хаос, така да го кажа. Може би въздушната ми зодия в този подкаст ще бъде просто въздух под налягане. Но да оставим етапа на страна. Тук съм, за да си говорим за важни теми от живота и такива, които може би са тема табу за някои хора. Аз ще бъда вашият глас. Ще казвам това, което много от вас не могат да кажат, понеже знам колко е трудно човек да застане пред камера и да говори за истината от живота, да говори колко е трудно, колко е мрачен света и като цяло всичко около нас. Стана ми интересно какво ви е мнението за нашето поколение, като цяло за учени с поколението, понеже доста от възрастните хора казват, че ние не ставаме за нищо. Едва ли не, ние сме най-голямото падение, но това не са думи, които трябва да ни накарат да сломим глава и да се съгласим с тях. Напротив, ние трябва да се борим, за да докажем, че това не е така. А според мен, нашето поколение е много стойностно. Ние всички сме доста големи емпати, много сме емоционални, доста сме интелигентни и сме големи мечтатели. Вярвам, че ние сме тук на този свят, за да пазим доброто, да отстояваме своето мнение и да направим света едно по-добро място. Защото, както знаете, доста хора вече са толкова изпити, така да кажа, от живота и живеят толкова еднакъв живот, който по някакъв начин не им позволява да развият себе си. Цял живот може да развиваш себе си. В крайна сметка, ние се раждаме без никакви знания и цял живот се учим. И вярвам, че имаме времето да преследваме всяка една наша цел и когато сбъднем мечтите си, да продължаваме да мечтаем. Но знаете ли кое е най-интересно? Интересен е пътя, в който вървиш, докато искаш да бъднеш някаква твоя мечта или докато стигнеш до крайната цел. И вярвам, че ние сме тук, за да покажем всъщност колко сме силни и колко сме различни. Аз като човек казвам, че не е лесно да живееш в този свят. Ако ме попитате защо, веднага ще ви отговоря. В 9 клас ме преместиха да уча в по-голям град. Израснала съм в малко градче, група приятели, с която цял живот съм излизала, семейството ми и изведнъж идвам и всичко е коренно различно. Излязла съм от зоната си на комфорт, друг град, други хора, друго училище. В началото изобщо не ме приеха добре. Но аз знаех, че трябва да покажа какъв човек съм всъщност. Знаех, че те трябва да ме харесат заради това, което съм аз, да покажа моята стойност и моите качества. И в един момент, когато започнах да комуникирам с тях, понеже знаете, че хората, когато са с различни интереси, няма как толкова да намерят общи теми. Другото, което е нещата, с които сте се разполагали тук
в този град. Аз там не съм ги имала и не съм живяла по начина, по който те са живяли до сега. И често се случваше така, че аз да се почувствам неудобно, че не съм правила нещо, което те са правили или не съм посещавала някое място. Като цяло аз не съм ходила и в много държави, ами мечта да обиколя света, но вярвам, че всичко с времето си. Колкото съм могла до сега, съм посетила и продължавам да мечтая и ще направя всичко възможно да пътувам по-често. Но за да се случи това, първо трябва да открия себе си. А как ще открия себе си? Именно като ви разкажа моята история и се надявам да помогна на хора, които са преминали през същото или преминават през много по-сложни неща в живота си. Тази промяна и като цяло този преходен период малко или много ме пречупи отвътре и ме повлия на начина на мислене, на навиците ми, на живота ми и на всичко около мен и вътре в мен. Хората бяха негативно настроени, не ме приветстваха кой знае колко добре, но в крайна сметка, когато вече се вързах в контакт и успях да се справя с странното чувство, което беше в началото, осъзнах, че далеч не са лоши хора и се запаснах с доста от тях, за което съм доста благодарна и много се радвам. Но моментите, когато не се чувствах добре, ме спасяваше това, че пишех. Аз пиша много стихотворения, надявам се до края на другата година да издам своята първа стихосбирка и хората да не се препознаят в нея, защото вярвам, че пиша за много стойностни неща, изливам емоциите си, душата си. И защо го казвам? Казвам го в такъв ред на мисли, защото човек, когато се чувства безизходица, прибягва към билото наркотици, алкохол, грешни компании и лоши неща. Мога да се нарека късметлийка и ужасно голяма щастливка, че аз не поех по този път, но това не ме прави по-различно от другите хора. Това, че аз имам някакъв талант, някакво хоби, изобщо не ме прави нещо по-добро от другите и вярвам, че всеки човек може да открие себе си в нещо. Може да открият себе си в някакъв спорт, без значение какво, просто да намерят нещо, което да ги разсейва и да не мислят за лошите неща. Със сигурност живота ни ще сменяме още много места, градове, в които ще живеем, възможно и държава, също така работа, приятели. Аз съм била много предавана, наистина. Но изобщо не искам хората да ме съжаляват заради това, че ми се е случвало, защото не съм единствената. Почти няма човек, който да не са го предавали. И човек си поставя болка. Рано или късно си казваш, те не са длъжни всички да ме харесват, какво път толкова. И както си бил наивен и си вярвал на всеки, в един момент почваш да пазиш себе си и ставаш недоверчив. И това е проблема на нашето поколение. Ние сме станали много недоверчиви. Заради нашата наивност, нашата емоционалност, това, че сме твърде големи емпати и постоянно се чувстваме на хората и се опитваме да им помогнем, понякога забравяме кои сме ние всъщност и се опитваме да бягаме от своите проблеми, не да ги решаваме, не да се сблъскаме с тях, ние бягаме от тях. Но най-важното е, когато имаш проблем, да си зададеш въпроса откъде идва този проблем. Аз ли съм виновна или хората около мен? Защото когато се чувстваш гадно, човек би трябвало да търси помощ и да намери нещо, което да го накара да се чувства по-добре. Ние свикваме с тази болка и искаме да я усещаме, защото сме мазохисти. Не мога да ви дам адекватна причина, защото човек иска да го боли. Но по-скоро, според мен това се случва, защото ако се излекуваш, си казваш, може пак да ме заболи, защото не продължава и така тази болка и някакси ще свикна с нея. Това не е окей. Изобщо даже. Ние трябва да търсим помощ, трябва да споделяме за проблемите си и да не бягаме от тях. Направих едно разследване, което ме потресе и сега ще ви кажа точно какво е то. Колко деца се самоубиват годишно и от 10 до 19 годишна възраст децата, които се самоубиват за година, са на брой от 45 800 деца. Това е адски много. Повечето от тях са се самоубили, защото имат проблеми с семейството си, проблеми с приятелите си, сменили с средата, зоната си на комфорт и им е трудно да се справят. Вярно е, че е много трудно, но трябва да имаме хора, на които да разчитаме. Ако в живота си някога се намирате в такава ситуация, че нямате на кого да се обадите и нямате хора, на които да разчитате, важно е да потърсите професионална помощ. И най-често се среща в лицето на психолог.
Тези хора не случайно са завършили образованието си и работят тази професия, за да помагат на хора, които не се чувстват добре, са в безизходица и искат просто помощ. Вие не сте слаби, ако търсите помощ, напротив, вие сте силни, защото се изправите срещу проблемите си. Може би не съм най-правилният човек да ви го казва, понеже аз до сега никога не съм посещавала психолог, което може би всъщност е грешка от моя страна. Много бих искала, защото смятам, че ще ми повлияе добре да поговоря с човек, който не ме познава, човек, който би ми дал обективно мнение и просто аз си помогнах докато пишех. Изливах емоциите си, често странях, не излизах, оставала съм толкова често вкъщи сама, затворена между 4 стени, просто за да си мисля и по този начин си казвам, да, това ще се оправи, това ще се реши. Не, хора, не се решава така. Казва се, влизам да си взема един горещ душ, ще се оправя, защото сега няма да мисля за нищо. Да, не научи, докато си панета, мислиш. Като си легнеш, мислиш. Като станеш, мислиш. И доста хора си казват, ще отида, ще напия в дискотеката и ще мине. Минава ти за 5 часа в интерес на истината, грам не се сещаш за тези неща, но сутринта, когато станеш, освен че мислиш отново за всички тези работи, които са те натоварили жестоко, че мислиш за това, което си направил вчера. Там ли стигнах, пропаднах ли, какво и си казваш, че не ставаш, почваш да се самообвиняваш, защо така, защо на мен. В интерес на истината не сме виновни ние. Доста често проблемите ми не са произхождали от мен, ами от други хора. И си давам сметка, че живеем в много гаден свят. Аз не бих искала да живея живота на родителите си, нито на баба и дядо, нито на никой възрастен от нашето време, защото възрастните хора в днешно време са толкова по-различни от нас и толкова ги обзел мрака, че аз не казвам, че са лоши хора. Далеч не са лоши хора. Просто те са свикнали да свеждат глава, свикнали са да се сблъскват с трудности, знаят колко е труден живота и ти казват един ден, когато поредно ще видиш, че не е всичко е цветя и рози. Да, то не е, но можеш да го направиш. Нали за това сме хора, нали за това трябва да мечтаем, нали за това трябва да полагаме усилия, да се борим с това, което нямаме да го получим. И през този път, който ще изминем, ние да създадем приятелства, да изпитаме нови емоции, да ходим на нови места и така нататък. Да вярвам, че ние ще бъдем нещо много по-стойностно от предходните поколения. Защото няма да позволим на мрака да погълне нашите души и няма да позволим това да казваме на нашите деца. Не мечтай, защото това, което искаш, няма да стане. Живота не е такъв, какъвто ти си мислиш, че е. Живота, хора, е точно такъв, какъвто си мислите, че е. И това е най-голямата истина, която мога да ви кажа. Защото реалността си я прави всеки човек. Ако аз избера днес да стана астронавт, ще стана. Защо? Ще уча, ще се старая и ще полагам толкова много усилия за да получа това, което искам и няма да има човек, който да му откаже. И всеки, който се опитва да ви откаже и да ви каже, че не сте на прав път, хора, вярвайте ми, вие сте на най-правилния път, който можете да бъдете. Защото вие искате да сте там. Няма човек, който да ви каже, че нещо е грешно, ако вие не го приемате за такова. Няма човек, който да ви каже, вие сте хубави, защото, примерно да речем, родителите ви са такива, вие сте там, защото те са ви дали това, вие сте там, защото просто някой. Вие сте си хубави, защото сте си вие сте си там, защото искате да сте там. Просто не спирайте да мечтаете и да творите, не спирайте да искате от живота, не спирайте да грабите с пълни шепи и не позволявайте на хората да ви спират и да ви пречупват. Това е много лошо и е много гадно. Всеки един от нас е толкова силен и носи толкова вътрешна красота в себе си, че не е за вярване. Няма как красотата да бъде сравнена, защото ние всички сме различни и сме красиви по свой собствен начин. Няма човек, който да е повече от друг, особено когато сме на такава възраст, когато всички сме се потопили в това да търсим отговорите на живота и собственото си призвание. Ние сме равни в тази борба и всеки се бори с зъби и ногти да достигне до това, което иска. Но едно нещо ще ви кажа, не всичко живота е на всяка цена. Борете се за нещата, които искате, но не на всяка цена. Защото е по-важен пътя, по който вървите. Това дали помагате, това дали сте добри, защото не знам дали би ви донесло удовлетворение, вие да успеете
като по пътя ви, вие сте прекъснали някой друг. Докато вървите, не спъвайте хората. Вървете в права посока, може и заобиколно да е, може и трудно да е, но просто не пречете на пътя на другите. Всеки трябва да се развива, всеки трябва да мисли както за себе си, така и за околните. Нека обаче мнението на околните за вас да не ви влияе негативно. Обратете се от хора, които мислят само позитивно, обратете се от хора, които само ще ви помагат и такива, които вярват във вас. Защото когато имате подкрепа, вие сте способни на всичко. И вярвам, че ще се справим, ще се докажем като хора. Не за друго, ами за самите нас трябва да се докажем. Защото на мен ми бисна да чувам как от мене нищо няма да стане, то това нашето поколение е много зле. И добре бе хора, и зле да е, какво ще направите? То вие по никакъв начин не ни помагате. И ни казвате как на 18 години може да си толкова ориентирана и да не знаеш какво искаш от живота. Но то има хора на по 30, дето не знаят какво искат от живота. Аз какво съм виновна? В крайна сметка пък не съм длъжна да знам. Аз не съм длъжна да знам как да реагирам в всяка една ситуация. Не съм длъжна да знам как да издържам емоциите си. Нали се уча? Аз съм дете, което те първа прохожда. На 18 години не съм дете, аз съм тинейджър. И е съвсем нормално в момента да съм бъркана, да не знам какво искам, да съм хаотична. Така че хора, живейте си живота както искате, но бъдете добри. И когато направите едно нещо, когато направите нещо добро, трябва просто не да го казвате и да го споделяте, за да чакате нещо да ви се върне обратно, а да показвате на хората, че и те могат да го направят. То стига, когато сте направили нещо добро, двама да го видят, трима да го повторят, четирима да го споделят на други и то доброто е заразно. Така и така и така и така. От останалостта хората започват да правят добро. И не искам нашето поколение да бъде свързвано с нещо лошо. Не за друго, защото ние не сме лоши хора. Ние сме адски големи мечтатели, ние сме толкова добри в толкова много неща и просто не ни се дава шанс да се докажем. Режат ни крилата и ни казват, ами ти си до тука. Сори, ама без връзки не може. Ами връзките ще си ги създадем ние. Примерно да речем, някой иска да стане футболист. Да качи някакво клипче, да учим всички хора, които сме на неговите години, горе-долу близки на тази възрастова група и да го подкрепим и да му кажем, че можем, че може и да му кажем, давай, ти си машинка, действай. Да речем, някой иска да стане да стане познат художник, да отидем на изложба на негови картини, да споделим творчеството му и да му кажем, ето, давай, дързай, браво, ще успееш, защото ние трябва да се помагаме като хора. Някой момиче иска да стане гримьорка, казваме и браво, скъпа, давай, ти правиш нещо много красиво. Да отидем 5 момичета, да сме модели, да споделим това красиво нещо, което тя прави. Защото хората, когато намерят нещо, което ги прави щастливи, те не трябва да го прекъсват, те трябва да го практикуват постоянно. И вярвам, че можем да си помогнем. Защото няма да дойде някой човек и така от нищо да ти каже, ами да, ти можеш, се справиш, браво. Ами трябва да предизвикваме такава реакция от хората. Трябва да търсим помощ, трябва да даваме, трябва да сме там. Защото всичко зависи от нас. Ако ние си помогнем, ако ние сме хора, ние ще успеем. Ние ще успеем заедно. Първият ми епизод на подкаста, както виждате, е много хаотичен, просто защото в главата ми се задавам толкова много въпроси, мисля за толкова много неща и като цяло не знам кое е правилно, кое е грешно, но не съм и дължна да знам. Аз казвам това, което искам да кажа. И е много трудно да застанеш пред камерата и да говориш за неща от живота, защото винаги ще се намери някой, който да те съди. Аз поне за себе си знам, че аз не съм съдник. Аз казвам това, което мисля, макар да не се харесва на много хора. Аз не съм тук, за да налагам своето мнение, аз съм тук просто да го изкажа. И ако имам 5 човека, които да мислят като мен, за мен това е успех. Аз ще се радвам, ако има хора, които се кефят на това, което правя. Защото, ако трябва да бъда честна, аз искам да стана писател. Художник не, защото това е хоби, което просто ми харесва да рисувам. Не съм го мислила никога да бъде развито професионално, но за писането да, искам да бъда писател, искам да правя видеа, искам да бъда позната на хората. Един ден искам да си отворя свой собствен ресторант, защото много обичам да готвя, много обичам да ям. И от вас очаквам подкрепа, защото повечето хора, които са
негативно настроени и нямат време за нищо, освен за собствените си животи, от това да ходят на работа, която дори не харесват, да са нещастни, да са сърдити на живота. На мен такива хора в живота ми не ми трябва. Тези хора казват колко ми е трудно, ти не знаеш какво ми се е случило, какво ме е докарало до тук. Ами да, не знам, сподели, ако мога, ще ти помогна, никога няма да откажа да ти слушам. Но не можеш да обвиняваш целия свят, че примерно ти си в тази ситуация, ти си допуснал да стигнеш от там. Трябва да търсим помощ, както казах вече няколко пъти и сънявам, че се повтарям толкова много, но човек с човека живее, затова сме хора. И в крайна сметка не трябва да мрънкаме за това, че ние сме стигнали до някаква много долна част в живота си и сме някакво падение, защото ние си го правим сами. Ако ние сме амбициозни и имаме желанието и енергията да творим, защо не го правим? Защо спираме и да цикляме на едно място и да обаем и само се оплакваме, че не ни харесва живота ни? Да направим така, че да ни харесва. Всеки има различна съдба. Всеки има някакви травми от действието си, всеки е преживял нещо, което го е разклатило психически, но в крайна сметка не си задаваме въпроса защо е така. Откъде тръгва целият проблем? В повечето случаи тръгва от това, че когато се случат лоши неща, ни разклащат толкова много психически, че ние се затваряме в себе си и не искаме да градим. Ние деградираме. Ще дам пример. Да речем на някой човек, младо момиче, примерно, отиват родителите му и той е в такъв момент в живота си, че то няма силата, няма енергията да поеме на някъде и го е страх да говори за проблемите си, за това, което и се е случило. Но ние като хора трябва да сме там и да й кажем, въпреки лошите неща, които ти се случват, ти можеш да се справиш и можеш да покажеш на света, че можеш да не си жертва, а всъщност да си много повече от това. Че си войн и ти трябва да се бориш за това, което искаш. Ще те пречупват много неща в живота, много хора ще казват, че не ставаш, но въпреки това не трябва да губиш надежда. Да речем, пък някой друг се е скарал с приятелите си. Но в крайна сметка те не са му били истински приятели, защото след това му обръщат гръб и му казват, той ти без това беше и си къв, и си какво, и си що. И човек се казва, аз дори приятели нямам, дори те не ме харесват, аз дори с тях не спасвам. Това не са били твоите хора, значи, че не си бил на правилното място. Трябва ти хора, които да те карат да се чувстваш добре и да вярват в теб, да те подкрепят. И просто негативното трябва да ни мотивира. Знаете ли защо? Защото тези хора, които хейтят или пък задържат себе си някаква пасивна агресия, са точно тези, които са нещастни от това, което са. А ние трябва да им покажем, че можем да сме нещо повече от тях и че сме щастливи от това, което ние правим. И когато в живота ви се случи нещо лошо и си мислите, че сте най-долу, точно тогава е момента да си кажете, паднах, ще се изправя, ще се изтупам, макар и да съм се изцапала, няма проблем, ще се изчистя. И продължавате с нова енергия, с адски много усилия да градите. Може да е момент, когато никой да не вярва в вас. Нека това да не ви спира. Сигурно ще има и такива моменти. Вие продължавате въпреки това. И ще дойдат правилните хора, които ще са там и ще ви кажат, браво, давай. И след това, когато успеете, ще кажат, браво, че успя, но не съм се съмнявала в теб. И си давате сметка колко е красиво да има хора около вас, които се радват на успеха ви, които се радват на щастието ви и са просто там не защото трябва да са там, а са там, защото искат да са там. Защото всеки човек избира дали да бъде до теб или не. Аз не мога да задължа нито един от вас да ме харесва, нито един от вас да споделя същото мнение като моето. Вие си имате вашето собствено мнение, както аз моето. И ако поне в едно от нещата ние се допълваме и си пасваме, за мен това е голямо щастие. Аз се радвам, че има хора, които мислят поне толкова, колкото мен.
Не очаквайте маски от мен. Няма да има лицемерие, няма да има двуличност под никаква форма. Тук ще има само истина и истина погледната през моята призма. Истина, която аз чувствам като истина, а не която искам да налагам. Вярно е, че съм много хаотична. Може би доста от вас ще изгубили мисълта ми по време на всичко, което съм казала. Но ако сте разбрали цялото послание на този епизод, ще съм много радостна, понеже го правя с цел да намеря аудитория, която се доближава до мен. И също така би ми било интересно, ако някой не е на моето мнение и би си изказал своята гледна точка, аз няма да критикувам. Както казах, всеки си има собствено мнение. Ако вие не мислите като мен, няма нищо лошо това да напишете вие по какъв начин виждате нещата. И бих се радвала, ако всички хора близко до моята възраст, може и по-големи, може и по-малки, се вкопчим в това приключение в живот и сложим всички хубави неща на едно място, да вложим цялата си енергия и да действаме така, че това, което вземем накрая, крайния продукт, да задоволи всеки един от нас. Да направим света едно по-добро място, да накараме хората да бъдат мили, да се поздравяват по улицата, а не примерно когато кажат добър ден, някой да ме гледа така накриво, тая изчаткала ли, какво става, нали? Защото така реагират хората реално. Аз, знаете ли, от колко много време не съм чувала някой по улицата да ме поздрави, да ми каже здрасти. Ние сме изгубили физическия контакт с хората, а това не трябва да е така. И го правя с апел към вас, да бъдете добри хора, да поздравявате по улицата, да правите всичко, което пожелаете и да не въртите нито на себе си, нито на околните. Не пилейте любовта си, не пилейте чувствата си, давайте ги там, където ще бъдат оценени, раздавайте и просто наслаждавайте се на това, което давате. Не за да си го върнете. Някой ден ще го получите, то е ясно. Но го правете, за да сте щастливи вие. И някой ден, когато вие сте поздравили, да речем, днес 2 човека по улицата, ще дойдат други хора, които ще поздравят вас и ще ви стане толкова хубаво, защото най-вероятно тази заразност към доброто и вежливостта може би е тръгнала от вас. И не забравяйте, че вашата реалност я създавате само вие. И вие можете да направите всичко. Вие правите невъзможното възможно. И няма кой да дойде и да ви каже спри, защото никой няма силата, която имате вие, за да спъднете мечтите си. Действайте и не се предавайте. Това беше от първият епизод на моят подкаст. И ако ви е харесало, ще продължа да правя нови епизоди, като сигурно темите ще бъдат много по-различни. Първата исках да е малко по-така ударна в чувствата и да предизвикам вниманието на хората, които ще ме гледат. Очаквайте много по-интересни теми, които със сигурност ще имаме доста различни мнения, но както и да е, това е живота. Не може всички да сме на еднакво мнение, няма как всички да ни харесват. Обичам ви и ви пожелавам всичко хубаво.